Това е новия модел Wave A3, който е съчетание автоматичен и ръчен грунт баланс. Ръчният грунт баланс има изведено копче за общ режим и дискриминация. При автомата си работят копчетата Sensitivity, чувствителност и дискриминация. Апаратът се включва от потенциометъра, който се намира на долната част на кутията. Тук се правят настройките чувствителност. В момента е грунтов режим, чувствителност. Аз го слагам леко да жужи. Мануал и с потенциометъра грунт регулиран земния ефект. В момента е регулиран. Потенциометъра дискриминация на 6, 5,5 на 6 и в момента апаратът е готов за работа. Поставям положението от общ режим, го превключвам на дискриминация и е готов за работа. Значи имаме метален болт. И монета. Монетата я поставяме в земята на разстояние някъде около 25 см. Металният болт, той е доста голям, просто искам да покажа как е дискриминацията с него. Така, вземем това. Значи, превключваме и си правим земния ефект. Сега в момента съм на грунтов вариант. Хубаво, леко при приближаване апарата да се обажда. Леко при приближаване. Превключваме на дискриминация. Апаратът е спокоен. Минавам над монета. Иначе на друго място апаратът е спокоен. Няма сигнал. Сега превключвам на автоматичен режим. При автоматичен режим този ключ дискриминация и общ режим не работи и потенциометъра грунт не работи. Правя се чувствителност. Това е автомат. Ето го метален. Ето и монета. Сега чак само да сложа чечима. Сега апарата на автоматичен режим. Пак металният болт. Ето и монетата. Минаваме на ръчен режим. На ръчен режим правим се чувствител. Прави се дискриминацията, ако нещо, понеже беха завъртял копчетата. Минаваме на дискриминационен режим. Ето монета. Тук има някакъв сигнал.